много ми хареса, че ти вчера премина през доста голяма палитра от емоции. В началото всичко беше чисто физическо. Може би първия рунд, който беше със задържането. Следващия рунд а, излезна нещо като гняв, като втория рунд беше бях доста по-ядосан и той гнева супер отвътре идваше и доста време му отне докато излезе навънка. И аз си примерно 2-3 минутки се колебаех дали да ударя нещо или защото нали, не знам какво е прието, нали. После пък изведнъж нещо ми стана тъжно, обаче докато ми беше тъжно се разсмях. Малко се размесиха там, смесиха се малко нещата, беше много интересно. Даже не мога да си обясня точно защо е излезнала тази емоция. Просто е била някъде там заради нещо си. Предполагам някакъв момент в живота, може би преди много години или наскоро. Нямам представа. Но лично миналата седмица уикенда ми беше доста натоварен. Мгм. Наистина супер, супер, супер изнервен ми беше целият уикенд. И аз просто никъде не си го изкарах. И е много Да, възможно всъщност в началото да съм си изкарал този гняв да е бил точно това да е излезнало предишното. А вече по-навътре в сесията изникнаха доста по-предишни неща. Със сигурност си смятам, че има много още какво да излизаш, понеже аз не съм от този тип хора, който м- нали, плаче много, такова. После ги събирам нещата в мен, а то не е хубаво, защото изникват различни болести и както и да е.